Здравейте хора, много съм аз, за втори път качвам клип днес, или за трети, не, за втори път качвам клип днес. Мисля да покажа, само да кажа, лицето ми може да се вижда малко синьо, защото съм на изкуствена светлина, зад мен има изкуствена светлина, а точно при мен прозореца не издава никаква естествена светлина. Затова ми виждате малко синя, просто навън е тъмно, слънцето залезе, а чак сега реши да направя клип. Така, този клип е благодарствено клипче. Много ви благодаря. Доста странно ще прозвучи. Много благодаря на хората, които се абонираха за мен. Не мога да проверявам кой се е абонирал за мен, но много благодаря на тези, които са се абонирали за мен. Имам само 2 абоната, но отново много ви благодаря, защото преди си мислех, колко е лесно явно да събираш абонати, но когато аз станах влогърка, разбрах, че не е никак лесно, трябва да направиш много клипове, че да получиш абонати, но при всеки е различно. Някой може да направи малко клипове и да има много абонати, друг да прави много клипове и да има малко абонати. При всеки е различно, при всеки влогър е различно. Ще си кажете какво благодарствено клипче, като имаш само 2 абоната, като само 2 човека са се абонирали за теб, каквото и да е. Да, но за мен наистина е много хубаво. Много се радвам за това. Както казах, благодаря вече на хората, които се абонираха за мен. И мисля, че това беше клипа. Харесайте, коментирайте и се абонирайте. И очаквайте рум тур, скоро ще го кача. Чао!